но няма така е. Кажи ми, добре, ти нямаш ли намерение да запишеш един дует с Софи Маринова? Ето, вие сте приятели в живота. Много искам да запиша дует с Софи Маринова. Малко да смени нейния партньор устата. Даже бяхме говорили за трио, което ще е много интересно. В смисъл, аз устата и Софи. Но не е факта да запишеш само дует и да го направиш. Да, има, да кажеш, те направиха трио. Искам да е нещо яко да се хареса на хората, както бурите в сърцето ми. Бурите в сърцето ми много ги изстреля. Да, така е, да. Ако в момента и тримата търсим такъв проект, такава песен, евентуално някой автор, ако някой композитор, ако може да направи такава песен за нас, ще е много готино. Но за момента... За момента не сме се стреляли нещо. Кажи ми, какво най-много те възбужда в една жена? Това са въпроси от нашия сайт MenBG. Ами аз много обичам да се целувам, това е истина, да. Целувката? Да. Когато... Аз не мога да правя себе да се целувам. Не знам защо. Ами той има ли такива хора? Вроден. Имам приятели, които казват, ами не мога да се целувам, да правим само секс. И толкова. Викам, бати, как стават тия работи. Може би аз съм прекалено консервативен. Иначе, за да си легна с дадена жена, трябва да я познавам добре, за да... Знам ли? В смисъл, ето, примерно момичето, с което снимам клипа, ти виждаш, че се целувам в клипа. Но... Каква за първи път, между другото, ти проявяваш такива желания в твой клип? Да, защото песента го позволява. Песента е много... Аз исках много по-мащабни неща. Но в България няма как да ги... Трябва да слагаме червени точки, да ги се дорижаме. Защото ние с това момиче се запознахме точно преди да разбере, че тя се снима в мой клип, разбираш ли. Ние отиваме на дискотека, запознаваме с цяла нощ, се флиртуваме, легавам се, не съм спал с нея. А нямаш нещо с нея в момента? Чакай, ще ти кажа. И след което се разделяме. В смисъл, свършва дискотеката. Аз имах някакъв ангажимент. Трябваше да пътувам до морето или нещо от сорта и си... Тръгнах рано, 4 часа си тръгнах от дискотеката и си се прибрах. На другия ден шефа Ненчо Късъмов ми звъни и казва, сега ще отида да проверя за момиче в една агенция. След няколко часа ми звъни и ми казва, ти това момиче го познаваш. Кое е това момиче? Той вика Виктория. Викам, не познавам така. Аз съм забрал, че се казва Виктория. Сама ми влезе в леглото. Пожела най-доброто. Твоята джи точка. Помниш, че първи открих я, виновен ли съм? Беше толкова кротка. Беше толкова горда. А сега съм ти крив, че другия знае за нашата любов. Много еротика. Това не прерасна ли в нещо друго след това? Ами като че ли не, да ти кажа, на снимките пред 10 човека се целуваш, там и се мляскаш, то там вече си е позьорство, актьорство. Не след да това, кажа. След клипа. Ами това предполагам, че си има приятел момичето, такава хубава жена няма да стоиш сама. Не се знае. Абе, знае се. Ти си проучил нещата. Да. Кажи ми, как гледам, че косата, извини си, по време на секс дърпат ли те жените за косата? Има ли си такива случаи? Ами не. Някой е малко по-агресивно. Ще ти кажа нещо много смешно сега. Сега ще се смееш. Има жени, които обичат мъже с дълги коса, точно поради тази причина. Аз много обичам жени с дълги коса. Аз съм сол... Не, има жени, които харесват мъже с дълги коси. Да, знам. Случва ли се някой значи, така от страст? Аз по принцип знаеш, че съм много къдръв. Да. Естествено, преди секс лежиш и взимаш душ. След което косата ми става на тетилчета. И не изглежда толкова дълго, колкото сега. Защото сега е изправено. Разбираш ли? Да. И по-скоро гаделичка, отколкото да... гаделичка. Да. А къде ги гаделичка ще си признаеш ли? Абе, обичат така да си забиват ръцете, да си оплитат в косата. Ми, това е истината, така е. Се кажеш ти всичко. Замислям се, виж как се замислих просто. Знаеш, че в тези среди, в нашата професия,
има и много бисексуални, много гейове и така нататък. Ти ли се случва някой мъж да дойде да ти предложи да иска да прави секс с теб? Мислиш ли, че не мислиш? Ами не знам. Естествен, има мъже, които респектират такива мъже и те не смеят да го направят. Но ти изглеждаш по-добър, по-човечен. Може би точно това е проблема и много лесно допускам хората до себе си. Всичките ли хора? Добре, ти не би ли пробвал с мъж? Не съм се замислял, смисъл, това е до нагласа, до... Знам ли? Може и да се случи някой ден. Пак казвам, никога не казвам някой да съм опитал. Може би това ще опитам някой. Ами ако ти хареса, да аз съм чувала, че мъжете като опитат, после не се връщат. Ако ми хареса, ще дойде тук и ще каже, да, аз съм гей. Така нататък, разбираш. Откровено. Да. Но преди да съм пробвал, не мога да кажа. Мисъл, едва ли ще... Няма да мога да бъда, примерно, само с мъж. Сигурно ще трябва да има и жена, за да мога да има възбуди първо. Нали? Те това ще се получат нещата. Ерик, ме ви изключително приятно да си говорим, но тук има много малко време, понеже знаеш, че сме в интернет. О, на мен е много удобно. Тук искам да си говориш. Нали? Аз обаче много искам да помоля да изпееш нещо. Едно е значение, ако искаш. Само... Ако искаш, мога да ти изпея народна музика, нещо естрадно. Нещо, което хората не очакват да чуят от теб. Нещо, което не очакват да чуят. Добре. За да засвири моето пиано, убита слон, подсечен абанон. И тази песен, черно-бяла стана, добра ли е, това е друг въпрос. Черно и бяло в нас се преплитат, в неделим кръговрат. Черни и бели откъсват се дните, от календара живот. Много ти благодаря. Мисля, че аплодисменти са абсолютно заслужени. Си. Ерик, пожелай нещо на нашите зрители. Пожелавам на първо място здраве. Слушайте само хубавата качествена музика. Подбирайте музиката, която да слушате. Не бъдете като коне с капаци. Правете много секс. Намерете своята G-точка и се възползвайте от нея. Това беше добро, особено към жените, защото за мъжете разбрахме, че се знаеш ти точно. Да. Каквото желаеш, изкараме кучи, си ни изкарай се честна. Пред твоя богат, любим, прави се насвестна. Умираш в ръцете ми, но вътрешно знаеш, че кучия си не е когото желаеш. Това беше неудобно за тази седмица. Знаете, че всеки нов гост е интересен по-своему, разкривайки неочаквани подробности за себе си само тук при нас. Така че не пропускайте и следващата ни среща.